Вълкът посещава мястото. Вълкът е в черна кожа, значи е едър канадски вълк. Този вълк трябва да се отбележи. Той ли държи дръжката или бяла вълчица държи дръжката? И то, с който падне в бой за свободата, с какво се подписва? С какъв подпис се подписва? И като се е подписал с този подпис и ударил лапа, той буден ли е бил, кога ударил лапа, или не е буден, когато ударил лапа? И нотариусът трябва да е сигурен, когато се е подписало лицето при живие, като какво се има в същия момент, в който се подписва. Като мъж ли се има или като жена? Защото хората имат и раздвоение. Те се мислят и за царе, и за хора, и за царе, и за Чарли, и за Хитлер, и днес, и вчера, и оня ден при родени, и така.